малки ръкавици. Нека първо да аплодираме боеца от синия ъгъл. Това е Никола Арсов! И неговия опонент от червения ъгъл, дами и господа, Станимир Митев! Рефер на тази среща ще бъде Мартин Калчев. Та, идеята на Мариан Димитров е да се популяризират бойните спортове, но в същото време да се каже не на агресията. И идеята беше в самото начало да се противопостави на домашното насилие. Имаше един случай с домашно насилие срещу едно момиче от Стара Загора. Тази социална кауза зае Мариан Димитров. Оттам нататък популярността на тази организация започна да расте и, както виждаме, вече трето издание на Максимум Демич, което се радва на пълна зала в Стара Загора, а пък и на пряко излъчване. И още доста привърженици на бойните спортове, които могат дистанционно да се насладят на тези умения, които имат състезателите, привлечени от организаторите днес. Три рунда по 3 минути са предвидени за този сблъсък. Станимир Митев е боец с червените ръкавици. В червения ъгъл е той, синия ъгъл за Никола Арсов от Хасково. Интересна атака на Станимир Митев. Не можа обаче да стъпи с особено Арсов. Сега една атака в тялото и ляво кроше в главата. Добър ощущение с дясната ръка, но с лявата. След това имаше няколко добри попадения на Станимир Митев. Чудесен удар с лявата ръка. Дясно круше на Митев. Разтърсен е Арсов от всичко това, което му се случва. И Митев още един път успява да го напипа с дясната ръка по много брутален начин. Все пак успя да избяга от тази градушка на Николай Арсов. Никола Арсов. Опита и той да атакува на свой ред. От по-далечна дистанция, но не можа да стигне плътно до главата на Станимир Митев. Още един хубав удар с лявата ръка. Поредица от удари в главата на Арсов, който се изтегля назад във ъгъла. Е много тежък удар, поне си всеки момент излезе, че ще падне. Това е поне нокдаун и рефера спира в момента атаката на Станимир Митев. Се отброява със сигурност, но в състояние ли е Никола Арсов да продължи матча, дали е само нокдаун това или нокаут. Директен нокаут. Победа още в първия рунд за Станимир Митев. Не можа просто хасковлията на тази брутална атака да устои. Рефера прецени, че все пак е добре да запази неговото здраве. Много тежки и апперкъти имаше. Десните крушета особено бяха потресаващо силни от страна на Митев. Така че заслужени аплодисменти от феновете в Стара Загора. Тежка работа и за кътмена, защото има една аркада, която е трудни се между веждите на Никола Арсов, но от друга страна кътмена, който е нает, е най-добрия в България, с много и международни участия, много сериозен специалист в тази област. Гледали сме го на почти всички. Бойни гала вечери, висок калибър, каквато и тази. С нокаут. И това е боеца от червения ъгъл, Станимир Митев!